Сега продължаваме нашия разговор с гостите ни днес, адвокат Антоанета Илиева и доктор Георги Тодоров от Сдружение Гражданска инициатива Справедливост и общинския съветник Пламен Цветков. По време на рекламите си говорихме интересни неща. Всъщност, доколко вярвате вие, че това може да се случи? Че съда може да вземе правилното решение и новото решение на Общинския съвет да бъде отменено? Ние вярваме, че съда ще вземе правилното решение, иначе нямаше да се обърнем към съда. Считаме, че в нашата страна последната инстанция, хората разчитат на справедливост от съда. Той по принцип съда винаги взема правилното решение. Така се обръщат нещата, че и законите са такива, че се вземат винаги правилни решения. Добре, а как може ние да искаме да има такава методика за събиране и за отчитане за изхвърляне отпадък, като самите ние, гражданите, не спазваме никакви норми? Да речем, ето сега имаме условия за разделно сметосъбиране. Никой почти не го прави. Аз поне това, което виждам в моя квартал, никой не си хвърля боклука разделно. Много са малко хората, които съвестно изнасят по 2-3 чантички с боклуци, едната в синия контейнер, в зеления, в жълтия. Аз считам, че в началото, когато се поставяха тези контейнери, по-голямата част от хората си изхвърляха боклука. Беше интересно. В тези контейнери, но когато се установи, че всъщност след като се изхвърля този отпадък разделно, те се събират на едно място и хората решиха, че няма смисъл, нали, да полагат такива усилия те самите, при положение, че тези, които са упълномощени да ги за по-нататъчното им обезвреждане, не полагат усилия. Долу-горе е същото нещо и с тази наредба, която е приел Общинския съвет. Значи трябва първо властимащи да започнат да спазват законите и да ги спазват стриктно, за да искат също нещо и от гражданите. А пък и защо да го правят разделно? Адвокат Илиева каза първата причина, втората, че нали имат еднакви такси, даже тези, които имат по-големи жилища, имат по-високи такси. Защо да правят усилия? Общината няма дори една инсталация за предварително третиране на отпадъците. Ние искаме, когато една такава инсталация се направи, да бъде направен такъв конкурс, че да могат по нея да участват всички възможни фирми, за да има максимална конкуренция между тях, така да бъдат направени условията, че фирма от Петрич да може да дойде в Русе, стига да е най-добрата, и да има след това такъв контрол по изпълнението на такава една инсталация и в последствие завод за боклук. Но когато не се спазват законите и няма как да не се обърнем към съда, тъй като вече това нещо е правено в София. В София Софийския административен съд отмени таксата за отпадъци и след това властта най-вероятно е упражнила доста сериозно влияние върху Върховния административен съд и въпреки всичко съдията Наска Дишева не се оплаши, напише изключително аргументирано особено мнение и се надяваме, че ще имаме подкрепа и от други организации, и от петчленен състав на съда, за да могат нещата да се стигнат до там, така че да бъде притисната в момента, която и да е власт, независимо кой е на власт, да направи нещата така, че да има справедливо определение на нещо, като таксата битови отпадъци, например, което нещо е разписано в закон. Да не говорим, нали, какво е за опасните отпадъци в града.